Такъв осторожен да не би да се оба. Айде пускай плей, няма проблем. Пускай от начало бита, да? Пускай от начало бита. Ой. Моята работа е всичко да стане качествено. Не. Аз искам да ти пожелая успех в твоето велико начинание. Здравейте, драги приятели! След 100 години нашата държава почти изтрита е и от 8 милиона станахме на 6. И Тодор Живков беше един от най-великите вождове на нацията. Той направи всички сгради, а Бойко и другите манафи какво направиха? Те оставиха ни да сме последни в Европа и последни по доходи. Защо така с нас се гавраха? Не могат да разберат дали това беше Европа или беше Африка. Третия свят, не мога да остана сам. И вече докато съм млад се кърча там. Та шибана държава отнеми младостта, защото просто всичко идваше хей така ни пращаха омразата. И тук се събираше черният дроб на планетата беше българската нация. И не могат да разберат дали това не беше програма или беше просто по план, защото ние сме велик народ или там, защото някой е решил, че тук трябва да ни претопият. Обаче вие не разбирате, че ние сме много упорити и нямаме убиване, защото толкова векове сме преуспели, толкова векове робство ние сме оживели. Хайде приятели, хайде осъзнайте се, моля ви, събудете се, не се оставяйте да бъдете поробени, измазани, изтрити от картата. Защото България това е държавата. Ако я няма, направо земята ще отиде в ада. Защото така става, когато най-великата нация на планетата бъде ударена от тия, които искат да я изтриват там каквито искаш, Рокфелерови или там фамилиите на Кобурготски или там на Елизабет II или там който се сетиш от тия новата мода, дето вкарваха отрова в водата, дето пускаха флорида, дето харпани включваха на главата, дето изкуствено създадоха проблема. А българина си седеше и четеше вестника, докато пиеше ракия и докато го манипулираха тия и уния. Не мога вече да се осъзная и вече живея до края, докато мога вече ден за ден. Спирам аз да си мисля каквото и да било. Не искам планове, не искам бъдеще, не искам нищо, просто искам да живея както мога. Ей така, дори и с малко, просто някакъв жалък живот, някакво нещо, което да бъде основано на това духовно пълно, осъзнато. Обаче сърцето ми е богато, не съм си продал душата на дявола, като тия, които се гавраха с нас и взимаха ни душите. Спираме, редиме. Втори бит, ето така. Гинче.